приятели, отиваме сега до Теринополис, там да се разгледаме за някакви работи, може да скупим нещо. Също така ще видя дали е дошъл Samsung S25 до утре, да може да го поразгледам малко по-така. И общо взето горе-долу ще е това. Днеска е 15 февруари. Пишете долу в коментарите какво сте правили на 14 февруари, кой е празнувал Трифон Зарезани или пък Свети Валентин. Тай, приятели, до след малко. Ето накрая стана така, че това, което търси го нямаше, обаче тук си намерихме едно пиано. Синтезаторче. Тук цел бях дошъл за микрофон тип брошка за телефона, ама те много бързо ме отрязаха, като ми казаха, че няма. И сега отиваме, разглеждаме тук телефончета. 16 Pro Max. Малко като не съм боравил с тези телефони, не малко трудно сега. За тези пари си купя още 2 Opel. Аз ви казвам. И ще изчупим даже на видео. Ако трябва да избера между iPhone и още 2 Opel, направо взимам още 2 Opel и ги чупим на видео. И сега седнахме малко тук, зоната за отдих, да гледаме тук някакви телевизорчета. Ама като им гледам цените, те струват колко повече от една кола. Значи е тази камерка, където се е писали тук 129,99, в китайския магазин струва точно 40 лева. Баква на оценка слагат тия. И точно тази камерка, когато я купихме с един приятел преди време, още на първия ден се развали, даже не искаше да снима. И значи купуваме едно такова. Така баска, аз се купувам ето силовател, монтираме ги на Opel и ще се разпадне, аз ви казвам. Те там като нямат микрофон, сега ще ходим, не че ще ходим, да ще си поръчам просто тия дни един микрофон е такъв тип брошка, е така отзак, си го слагаме и тук, да мога да се чуя както трябва и готово. Пък тези телевизори, къде ги гледах по 5-6-7 хиляди лева, тук цяло аз не гледам телевизия, аз не ме интересуват новините, нищо. Така цяло. Сега съм малко се прибираме и отиваме на обичайното място, малко я потренираме. Сега малко зима захладнява вече. Целият ден беше супер топло, супер баси якия ден. И такова да. Обещавам, че другия път на другия влог ще се стрижа. Обещавам го това. Защото ми писна вече не мога да се трябва с брада и с коса. И сега тук почваме малко се тренкаме, сега малко почвам да снимам. Тук няма къде да сложа телефона сега в момента да снима. И сега правя с тренировката и обръщам внимание да се попрекаваме малко някои работи. Освен малко. Тренировката свърши, ръцете пак са леш, обаче няма проблем. Трябва да се тренира. Изморен съм много ясно. 40 минути съм тренирал. Умирам. Трябва пак. Защото трябва. Вчера точно преди да се легна, чете един коментар, нов коментар под едното видео. Пише там нещо от
сорта на, виж са, селяк, виж се еди какво се еди, що приятелката ти те е оставила и така нататък. Към брат ти първо на първо не знаеш дали си имам приятелка или си нямам, второ на второ, нито ме познаваш, нито нищо и прекараш такива работи за мене. Те вика, не ме интересува дали те познавам, то само по действията ти си личи. Викам, добре, брат, откъде си? Кажи ми просто откъде си или пък направо ме последвай в Инстаграм да спишем малко по-така. Човека очевидно не му стискаше да ме последва в Инстаграм. Телефонен номер му оставих, ако има нещо да ми се обади. Обаче нямаше такива екстри. Накрая просто реших, че трябва да го махна от YouTube канала, в смисъл да не може да пише, да са скрити тези работи, защото такива хора, където ще ми прикажат глупости без да ме познават, няма смисъл да ми седят в канала като цяло, защото много е лесно да се обижда, обаче като не знаеш човека насреща какъв е, и че мога да се окажеш напълно грешен, не е много окей като цяло, защото вчера наистина засегнах се, защото в 11:30 вечерта някакъв се да ми пише такива глупости, няма да стане. И аз се изнервих, ефектирах се и почнахме да си пишем малко по-така. Ама няма нищо да я, само казвам, че ако има още такива работи, ще бъдат скрити, да не могат да се гледат от други хора и така нататък. Смятам, че така е по-добре, отколкото да строим нервите. И приятели, не забравяйте да се абонирате за канала и ако искате цъкнете камбанката, за да получавате известия, когато кача ново видео, защото качвам веднъж на 2 или 3 дена, зависи. Ако имам време, качвам веднъж на 2 дена, ако нямам, веднъж на 3 дена, защото да имам време там да обработя, да кача и така нататък. Защото в момента за сега само си обработвам работите, знам, че не е много професионално, знам, че не е много хубаво, но старая се да получаваме малко по-хубави видеа като цяло. Нямам в момента пари да махна тези водни знаци, където се показват в Thumbnail Maker и от забравих как се каже, Power Director там, откъдето обработвам видеята от телефона. И затова за сега, за в момента ще стоят. Когато взема да обработвам с лаптопа, когато се науча, тогава ще ги премахна и така. И пак повтарям, абонирайте се за канала. Това беше всичко за днес. Очакваме следващото видео вече, когато се пострижа, или пък ще се пробваме да снимам докато стрижа. И така, праскаме subscribe бутона, праскаме лайка и чао, до нови срещи!